Какво направиха ангелите, когато видяха Божия син на кръста? Нищо в този ден не беше реакция, нищо не излезе извън Божия контрол. Когато Божият син беше издигнат на кръста, небето не се разстрои. Небето се подреди като войска, която получава заповед от Бога и я изпълнява без колебание. Това, което ангелите направиха там, прекъсна обичайния модел на тяхното действие. Най-забележителният им жест не беше да слязат, а да останат. И тази постоянност носеше тежест. Почти невидима за човешкото око, когато се гледа само дървото на кръста. Сцената беше изложена без сянка, която да облегчи гледката. Божият син, висящ между земята и небето, дърво маркирано, железа забити, викове отдолу, смесени с плач и смях и един вид очакване, което идваше не само от тълпата, но и от цялата история. Над тях легиони наблюдаваха без да се движат, не от безразличие, а защото спазваха Божията заповед. Тишината не беше празна. Тя беше плътна, сякаш всяка секунда беше пазена, за да не се наруши нищо преди часа. Този момент не показа несъвършенство, а лимита на вечния план, невидим лимит, наложен от самия Божий промисъл. Сякаш небето имаше сила в изобилие, но беше длъжно да я задържи. Когато видяха Божия син на кръста, ангелите подчиняваха себе си по начин, който никога преди не бяха изпитали. Те подкрепяха, наблюдаваха и задържаха. И тази тиха дисциплина подкрепяше нещо, способно да промени съдбата на човечеството и да потвърди реда и послушанието в небето. Тялото беше висящо, ранено, изложено пред всички. Кръстът на Голгота не беше просто римски инструмент, той беше мястото, където човешката болка се докосваше до Божието управление, без скриване, без прикриване, без удобна дистанция. Писанието показва, че ангелите винаги са се намесвали при заплаха, освобождавайки затворници, затваряйки устата на лъвове, обявявайки раждания, изпълнявайки съд с точност. Обичайният модел е бил ясен. Когато съществува реална заплаха за Божия план, небето действа бързо. Пред кръста движението не дойде. Видимата липса на намеса беше забележима. Не от липса на сила, а защото Божият план изискваше Божият син да изпълни спасението на човечеството. Небето наблюдаваше. Апостолът казва, че има неща, свързани с спасението, които ангелите желаят да разберат. Те наблюдават с усърдие изпълнението на Божия план и осъзнават дълбочината на жертвата на Божия син, нещо, което надхвърля всяко предишно действие на ангелите. Тишината на ангелите на кръста говори повече от всяка сила. Тя показва послушание, любов и върховен план, който променя съдбата на човечеството.